Здравейте, приятели! Здравейте в още едно клипче от нашия канал. Преди да започнем с видеото, искам да се извиня за шума от вятъра. Приятно гледане. Днес сме на нашия скейт парк. Може да ме намери тук понякога, ама някакаме го, сме тук, защото малко измислихме една игрица, в която е включен бокса, малко кикърче и големия котър. Е там. Той не е много голям, дяма за този скейт парк, защото това не е вижте колко е по-малък. Искам да започнем с тази лека игричка и после ще довършим с някакви други интересни работи. С някакви new learns. Да. И научих се да правя нещо преди малко и ще го видите после. Да. Много ми хареса. Учеме малко на рейла, хора. Не сте ме виждали да грайндвам рейлове, сега ще видите на какво съм способен. И пишете как се справям в коментарите. Така, преди да започнем с игричката, папи ще покаже, ще се фука с някакви рейлчета. После ще видите нещо много забавно, което направих днеска. Пак? Много curse words. Family friendly channel. Малко невъзможно. Ау. Ау. Излага цял страна на папа. Ау. Не е най-добрия, ама. Нещо да кажеш за Крис София Скут. Много добър маняк. Добре, Крис очакваме в Димитровград. Окей, това беше много стизи. Чувам се с моя приятел. Миришиш. Миришиш, брат. Чуваме малка игричка. Почваме да играем с игричката. Марио искам да направи качва бокса на бар. Просто скача на кикара. Дабъл тейл и преди тук някъде. Един брай флип. Да направи дабъл хил на кикара. И просто после да скочи. Яба! Окей, какво ще направи Павел? Фейлнах дабъл хил, знам. Значи, Павел ще го качи на тебе. Боксчето. Ще направи като борд, бар. Нали? Идва тук, ще направи 360 и ще се пробва дабъл тейп на котера. После идва на кикърчето и прави 180 бар и 180 бе. Давай. Не! И това е последен трик. Ами, добре, мой ред. Искам да направиш на бокса да го качиш на хил. Кикара просто го слизаш, правиш дабъл хил по средата. Добре, правиш 180 хил на котара. От кикара... Да, дам сайд хил. От кикара искам да видя киклес и от ледж киклес. Окей, почваме. Оу! Давай! Оу!
First line of the day. Окей, папи, искам да окача на 180 фейки. После опиташ 180, нали, борд. После дава тебе по средата и искам да се пробваш колко можеш по-нависоко air бар. Да бар air. Да. Идваш на кикърчето, пробваш whip бар и го слизаш на хил. Окей? Yes. За малко да ми отидат. Добре, Стига толкова с този лайн. Чао. Малко боксчето, малко грайндове, защото и без защото ми бъгва карта. Моля се, не дей се качва и така. Папи е мой модел за подражание. Никой нищо не е видял. Хора, ще пробвам фиба Уинорд. Научих да кисвам рея. Ба! И так му се измлатих в колян. Помня как си беше измлатил в крака. Ще импортна клипче тук. Чакай, бе, брат. Да, той ще го направи. Аз хора какво казах? Окей, мисля да сменим мотоцикъл. Последно да се конфрон. Така, имам да ви показвам нещо доп и да се опитвам нещо. Върстрай. Така спре, хора. Добре, това беше клин. Сега ще покараме малко флат. Ще ви покажа. Окей? Първото нещо за вас. Ногтите ми. Така, никога не спокойте. Бар с подсилки.
Най-накрая. Ред на папи. О, не ви видях там. Къде се криеш? Излез. Излез. Ред на папи. На Пабел. Nice first trick. I knew it. Опа, това беше приятел. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Да промня. 3 минути ма снимаш. Майко. Иван, видях, че отстъпва това и още чеде. Май се каже Мартин. Ще пробвам нови фингърфап. Уф. Ой, мисна фингър. Кой искаш да го стъпни върху това? Няма проблем. Maybe not today. Yes, today. Качвам ли го на рампа? Да. Директно. Дай ти пробвам още един или не. 2-3 пъти свърши. Сега направите фингър само собствено. Нищо работа. Нали? Нали така? Нали така? Ей, това ти е мястото. И така хора, благодарим, че гледахте клипчето, надявам се сте се забавляли. И да ви е харесало също. Smash the like, subscribe, hit the bell icon. И се видим в следващия блог, слаж видео, това ще знам. Това от нас.